се издигне Дъндания. Това е смисъл, да се разбере, че се женим. Да се разбере, да. Но сега страдат не само българи, които живеят наоколо и представители на други етноси. Много често при циганските сватби се стига и до сбиване. Тъй като се случва да мине някой от друг клан по край сватбата, те там винаги си имат някакви конфликти, да се подразнят съдба. De a se preocupa de protecția ei. Este metoda țăranilor, a silvicultorilor, a vânătorilor, a pescarilor. Cu toții gândim dacă utilizezi succes. Тя или морално решение. Не можем да спим, спрете да дигате шум. Защо трябва да... Част вятър от запад, северо-запад. Днес времето ще е слънчево, но вече доста... За сега термометрите е в София, Враца, Перник, Сандански, Кърджали и Стара Загора, 5 градуса е във Варна, 4 градуса в Пловдив и Бургас. Имаме слушател вече на тези телефони. Здравейте. Ало? Да. Здравейте, Никола Ямалиев от Сливен да се обажда. Кое ви провокира, господин Ямалиев? Здравейте. Здравейте, значи бих искал да поздравя моят племенник Ангел Вътев, който ми е a da nema jedan sloj obrazovane, akademski obrazovanog stanovništva. Iako druga poželaje čim se to diskutuješ Fiule Sfântul, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Söyle yavrum beni kim tutar? Ben selamıyım ben gönlüm top bende, direksiyonu çeviriyorum.